Ами, и така вече продължаваме процеса по изкомването на това. Почистване това е. Изкарваме вътрешности. Изкарваме вътрешности, че. Основен асистент, главен асистент е Кати. Добро. И Сашко, Александр. Така, дълго брат, дълго брат. На мото Сама знае, бабото, къде е мисото. Ето и се казва тук кушка. О, да не са, какво последно е яла. Нищо не е яла. Той не е яла хано с преработело. Че голяма гуша имаме. Няма край. Да, бе, бе. Огромна гуша. Скъсая. Thank you.
Ти не се човърка и ме дръж. Иска съм кошка. На кожата дупка сега тук. Аз после съм отчазна, аз ще ги сложа да са таковат. Да се изкиснат. Не останало е. Не чувствам, като са вали пак. Ох, не мога да го изкажа. Много голяма джерка ви. Как няма. Много куче е. Излизат. Ладно, какво е мазнати. Ай, сърце побитнах. Давай. Сърце. Ти от кокошката ли? Да. От тук. Въздух. О, Боже. Ей, ти курушка ста. Ми там има нещо черно. Останало ли нещо вътре още? Жучката. Мои обича. Не е много голям дробъде. Ама жучката ще... Катя, ела да ми помогнеш за малко. Разтвори го той. Добре, това е сърцето. Пускай. Да, това е черния дроб. Той черен, той е черния дроб. Да, ето го. Ето е Сашка. Да. А тук беше. Не беше и тук. Не отиде бе. Ето жлъчката, бабушко. Кое? Ето, той червата. Не беше злъчката. А, ето е злъчката. Еш колко е голяма. Той черното. Ето, това е злъчката. Той черното е злъчката. Зелено. Тъмно зелено. Да. И червата. Ето ги. Той е тук към сърцето. Аорти, маорти, такива работи. А това е джерката. Кво е наделище? Това е будиничката, баба. Yeah.